Може, може. Ситуацията не би трябвало да продължава по този начин. Не може и България твърдо настоява да бъдат наказани извършителите на това деяние и на други подобни деяния със строгостта на закона, така че да се приключи с тая атмосфера на безнаказаност, която ражда ново и ново насилие. Тук съм също така, за да кажа не на възраждането на тия черни традиции, които се свързват исторически с Македония, на палежи, на стрелби, на насилие над хора. Такива неща нямат въобще място в Европа и ние сме изключително загрижени за това. България няма да отстъпи от защитата на правата на нашото там общност, която са хора с достоинство. За съжаление, нещата не върват добре. Както виждате, има ескалация. Християн продължава да получава и в момента заплахи по интернет, които са грозни думи. Не искам да ги цитирам тук пред вас сега в момента.